Сега ще те смажа. Да не скачаме, нали? Не. Я? Да, да. Айде. Айде, който е видял. Валхала! Да не скачаме, нали? Не. Да не скачаме, нали? Не. Я? Валхала! Значи сам минавам на Rumble mode. Оооо! Ти RPG ли си? Йоп. Глеса, глеса. Е. Сори. Гледай то. Гледай, идва сме тръбата. Глеса. А много яко, да. Брато, се гледвам. Виждам се, да. Дай да те взема. Умря ли, бе? Да. Виждам се. Аз съм Батман, брато. Лета ли мазна? За да ли те взема? Да, да. Аз ще кацна там направо. Здравейте, приятели, и добре дошли в третия пореден епизод на Far Cry 5 с Смага Кинг. Този зелен, мистериозен войн. Ние дошли на гости с RPG-то отново. Припукахме в миналия епизод статуята. Ако искате да видите епизода, цъкнете горе в дясно ито или влезте в канала на Смагата. Той също ще качи епизод от там, да видите неговата перспектива. А сега, приятели, продължаваме с какво, Смага? Днеска ще освобождаваме войните от съпротивата от един от най-строго охраняваните затвори на Фанатика. Но преди това, виждаш ли онзи ултар пред нас? Така. Бяла малка постройка. Да. Ще опитам да я залича завинаги. Давай. Я вим се. Значи, както знаете, тук се борим с... Найс, а? Брато, вие сте факир. Нали? Както знаете, в играта тук се борим с мръсни окултски лагери и трябва да превземем този остров да бъде цяло наш. Което няма да е особен проблем, тъй като ние сме много тежки войни и ще се спарим без никакъв проблем. Така се. Вижте, изгорихме в библията, което означава пълен джихад. А добре. Виждам бъгите. Ти стоял ли си в този надъхващия дим достатъчно дълго време, като те надрусва да видим какво ще стане? Не. От мен ми излизат някакви звездички само. Не, нищо ми няма, бе. И нищо момент, не бе. Само някакви звездички ти излизат. Един какво се случва тук? Има атевенция. О! Е, той е приключил, за съжаление. Какво става? Кочницето лая по нещо. Какво лаеш, бе, мама? О, братуара, се качим на ТВ-то. Аре, дали можеш да се качи по тебе? Можеш, да. Най! Добре, се обърни. Той от нашите ли е? Да. И той си има куча? Да. Сега на къде сме? На обратната посока. Там където се сложи waypoint-а ли? Да. Жълтото светлина, дето е. Виж ли? А, жълтото, дето е на 1200 метра. Да, точно. Добре. Уохоу! Жив ли си? Да, да. Малко е трудно пред горицата. Да. Ти ги пробиваш горачки тия дървета. Брато, аз ги отсичам. Охо, има заложник, ще ме спасяваме ли? Да, да, да. Айде. Може да вземе и пикапа, брато. Аз то се изпари? Дай, при мен така стана. И тази се изпари. А, това беше някакъв бейт, виж. Ние се натробихме. Да, това беше бейт. Ей, знаеш какво направихме? Оо, фак, ние влязахме в територията на сестрата на Джозеф. А там е пълно с този наркотик. Ай... О, брато, те си не направили. Това беше някаква иллюзия, брато. Да, да.
Брато, какво случва? Ма ние какво... Аз затвора. Брате, те ни приключиха тук. Какво стана са? Надрусха ли? Ми май да. Ама... Какво ще правим без наденица са? Брей... А ние сега сме в територията на тази жената, която е с магиите. I know you've heard stories about me. That I'm a liar. Да, точно с нейната земята. A manipulator. Какво искаш ти сега? That I poison people's minds. Well, там, виж как ни трови. Да. A true story. Не трябваше да спасяваме. Сега ще те смажа. There once was a young woman who had been ostracized by her community. Дига се обяснява, бе. Bullied by friends. Това не може да го скипнем. Не. She took to a needle for help. She was all alone. Да, ще изгориме живо, брато. О, да. Тя е сестрата на този техния религиозен предотвач. Може би като видяхме, че то стана на дим, не трябваше да освобождаваме тая. Да. Ама друг път ще знаем, сега вече няма как знам. Виж как ни тегли. Абе, пусни ме, бе. Е, тази статуя вече няма, приятел. Да. Слава ти е Рикията. А, значи тя не е истинска сестра. Вярно. Чуте се трима брата Ники. Джозеф Сийт е средния брат, мисля. Това бащата. Хайде! Тя от тя. Сега ще ни фърлят високо. One day, the father brought her here. He asked if she had faith in him. He asked if she would be willing to die for him. The young woman knew very much wished to live. Да. I was scared. The father told her this was her test. He would have faith in her if she had faith in him. А, виждам те и тебе. Да, и аз тебе. А, бе, това е някакъв маршал. А, да. Те го започне играта, ако помниш. Дед ни изостави и не ни спаси от хеликоптера, като падна. Но той се хвърли като куче. Да. Тя го е побъркала. Те, между другото, всичките тези. А, брато, виж, тук сме вече. Да не скачаме, нали? Не. Да? Yeah. Да се огледаме. Show your faith and jump. Ако го искаш да се хвърляме. Да, айде. Айде, път се видял. Валхала! Да бъде смърт! Да, сигурно в играта ще сме се хвърлили, брато. А не? Да, 100%. Съвсем културно. Глей, тук сме спали 30 часа сигурно. Мале... Трябва да сме на това зелено яке. А са не ли затвора отпред? Да. Ачивмент. Ние в затвора не трябваше отидем. Do you feel different? Do you feel alive? The first step is always the scariest. А, тия цветята са надрусващи. Follow the pilgrimage. Walk the path. I'll see you soon. Wow. Тя са се опитва да ни направи от... като нените. А са, ние през двора ли трябваше да идем всъщност? Ние сме правилно пред... А, брато, тя ни пренесе още по-бързо, бе. Да? Ми е екстра. Даже добре, че стана така.
Да. Какво там? Значи сега минавам на Rambo мод. Давай. Аз ще прикрием. Rambo? Затвора наше ли са? О, брато, видя ли Батман кика? Да! Тия май затвора са наши. Да, да, ние трябва да ги освободим. А, то помниш ли го? Да. Това наложи лезен. О, Джим Гордон, брато. Мэри! О! Пиваме ли? Давай, трябва да пазим портата, брато. Давай нагоре, батко. Та ще ги смажем. Айде. Оооо! Оооо! О, ти RPG ли си? Йоп! Откъде се стрелям? Аз не ги виждам. А, това ми не ги виждам. Оооо! West wall. Ха. На другата стена. Има амуниции вътре, брато. Е, то с мустаците ми пречи, бе. Ай. Упс. Ти ги изтрих от съществуване. Това му хори. А виж, тук има един от тебе. Да, да. Отиде. Брато, ние трябва да си запазим крепостта. Предната врата. Айде. Аз някакъв динамит. О, разбили се предната порта, да. Отправо ги разстрелваме. Много добре се получава. Оп! Ей, това не там в тия камион? Трябва да унищожим онова нещо там. Вижте, имат някакви колони или какво са. Да. Първата кола ще отиде. А кученцата ни какво прави там? Ще го препукат. Убили едната кола, а другата? Не. Трябва да ги убием, защото те се надъхват от това. От, е това с колоните, виеш ли го? Ама, трябва да слезеш да го убиеш. Да, да. Знам. Добре. Браво. Аз ти закарах го един варел прок. Още един скъп ми скачим или колко? Има ли още? А, да, отпред. Пак са надъхани. Да. Браво, бе. Надъхи се от това. За мен имаш някакъв мръсник. То пак се съживи, бе. Брато, те тук ни инвейдаха в гърба. Разбихме ги, Ники, кулите. То припука бомбо. Няма да видиш, бумър.
Миличко за кучка. Виж как? Глеса, глеса. Е. Сори. Глед то. Глед идва с тръбата. Запасате го на кова. И го нарита. Брато, аз бях Батман. С тактичен кик. Това беше много добър квест между другото. Моля? Много добър квест беше това. Да. А това е квеста по мейн стори, нали? Да, да. Добре, освободихме двора, приятели. Няма какво да се случи. Между другото, това не са като обичайните епизоди, които снимаме, тъй като тук изцяло се потапяме в света на играта и се наслаждавайте на историята, а пък ние от време на време ще ви забавляваме с някакви готини моменти. Толширих много железен. Чули го? Да. Language. Той е Капитан Америка, брато. We're really not. Look, I'm wearing my button. The sheriff is wearing his button. This person, I'm sorry, who is this? This is one of my deputies. I thought you said your deputies were taken. No, this one wasn't. Been giving Eden's Gate a hell of a time from what I hear. That's so. Well, I hope you plan on pitching in. No room for freeloaders. Топа на лагу, бе. Да. Tracy's all right when she gets there. Ще изхвърлим. She's right about the work though. There's plenty to be done around here. Just ask around. Good to have you back, Rook. Виж какъв е мъц. Да. Това е мъци. Това е мъци. Да, имаш друг. Окей, да. Трябва да го изрежа после. Да, нали? Ама не можах да не го кажа. О, тук има амунициона. Е, най-накрая ни пусна това мустакат. Пич. Да го има магазин. А, ето го магазина. Да. О, тук сега ще подава вълчи кожи, майка. Найс. Аре, аз ще продам нещо. 225 е тя? Паричките ли? А, може си купуваме дрешки. О, брато, може си купа някакви много скандални. Ама те са по 9000, бе. Да, но за ние говориш. Знам за кое, за готвените костюми. Аз имах един автомат, брато. Подарък ми беше. Аз след така ще се облека като пич. А как си изваждаш оръжието, което искаш? А. Аха, ясно. Тъпичко. Хай. Брато! Сега ще виж какъв автомат имам. Какво предпочиташ? Вместо куче да имаме жена войник или? Куче! Куче. Добра е. През това време ще видя дали мога да апгрейдна нещо. Fish. За 810 купувам. О, Red Dot си купувам. Брато, много як автомат имам. И снайпер имам супер зверски. Ама... пищачите, имам ли едно готино ръбоверче? О, брато, аз имам Magnum Steel and Ivory. Няма какво да се случи, братко мой. О, отключвам парашут.
Хелс Буст 1. Откъде ги отключваш тия самолети? Ми отпред имаше площадка за кацане и просто си отключих хеликоптер, който ми беше даден с Deluxe Edition-а. Брото, тук вътре има сейф, ако искаш да вземеш паричките. Ами... За момента не. Добре, айде идвам. Superiority Achieve! Идвам. Излез аз каста пред тебе. Аз не мога да разберат къде си излизал тук обаче. От задната страна. Там. Там където е картинката на... Да. Абе, чай, че той пичага застана на вратата. Излез, бе. И оттам там къде? О, врата ми кретет си. Е, сега излез. Ти ли стреляш? Да. Така съм, внимавай. Давай. Само да не ме подстрижиш. Я. Ух, идвай. Не мога да пълни кел. Влизам. Айде. Yeah. Брато, аре като застарам на някаква дестинация, искам се тествам това, дето се глайдвам. Добре. А, може ли да погледнеш назад, дали има някаква жена там в хеликоптера? Не мога да се обърна толкова. А, има, да, има. Брато, това е жената, която не е ли? Ми супер, да видим дали се паря по-добре от кучето. О, брато, това е град толкова велика. Не мога да забирам, че мога да карам хеликоптер, аре ще карам само кил самолети. Добре. Ще караш другите. Сега ще ти кажа къде отива. Така. Когато падаш? Аха. Брато, моля си пръвам само парашута да видим какво ще стане. Да. Глей са. А, виждам те. Глей са. А, много яко, да. Брато, се глайдвам. Виждам те, да. Сега да те взема. Умря ли бе? Да! И как? Ми размазах в скалата с глайдера. Партнер, дай. Еми ще се разпълна след 10 секунди. Добре, мога да кацнеш на моста, аз там ще се рода. Добре. Добре, трябва да го науча как се управлява. А, аз съм директно в хеликоптера, давай. Найс. Айде. Само да избереме на къде да отидем, за да завършим епизода. Но повярвам, че имам хеликоптер. Та игра е нереална. Сега да видим, братка. О, виж, тук има църква, ара да унищожим. Църква? И такъв храм. Храм, къде точно? Е, пред нас, в дясно. Другото дясно. Дясно? Аха. Не, така остава. Тук съм приятен човек. А ние в този епизод какво освободихме затвора, нали така беше? Да. Представи си колко е велика играта, ние се отплесваме какво правиме. Изобщо. Да бе. Пика... Брато, искам... Можеш ли да качиш повече височина? Да, да. Само една секунда да намеря къде отидем. Аре, там отидем, какво има. Изкачвам обичай. Си се гладиш? Да. Като стигам до локацията, където искаш. А? Издигам максимално машината. Толкова ли може? А, брутално. Май да. А къде трябва отидем? Виж ли напред звездичката? Та, дето на 1500 метра ли? Да. Брато, като останат 500 се фърлям с глайдера. Добре, все повече не можеш да издигнем вече. Набираш яко височина, идеално. Брато, аз съм истински Батман на твоя клип. Брато, направо тук се пускам, не мога, не издържам. Виж ли ти горката на орела? Да, това съм аз, дай са. Аз съм я купил, давай. Виждам те. Аз съм Батман, брато. Лета ли мазна? За да ли се взема? Да, да. Аз ще кацна там направо. Ще стигнеш ли? Аз там ще кацна, викам.
Ама ще стигне се? Да бе. Не, не бе стреля. Няма, няма. Брато, виж колко е яко. Браво, не съм. Не, не, това може би аз трябва да си го обгарете някой път. You're too far from your partner, get back. Да, аз съм много по-бърз май. Да. Готово, при тебе съм. Там къде да капна с много такова птица. Аз кацнах. Брутал, това е най-яки апгрейд на света. Да, доста е велик. Тук намерих малко поле без дървета, ще кацна и тук. Братан, подкрепленията идват. Уф, грубо кацна. Брато, това с глайдър е най-якото нещо, трябва да си го апгрейднеш. Ма какво ще кажа за хеликоптера, не ли уникален? Много е готин, да. Ооо, и къде седалки, причетни на седалките от сола. Оп! Нещо, някаква иконка ми пред нас. Чуй да показах. Причетни на седалките от сола. Какво? Това трябва да го унищожим ли? Това, това съм аз. Това е на тебе. Какво ще да е това? Пак някаква история. Това е някакъв мини-гейм или нямам представя какво е. Гад си великата игра, човек. Това просто мога да го играя, бъде да се спирам. Това е това фадър ли? Нимай. А, не, това е неговия брат. А! О! Ти имаш самолет? Да. Мяра да довършим тази мисия в този епизод, няма как просто. Ара. Това трябва да направим? Да минавам през тия кръгове. Ай! Аля, да летим пред тия. Да. Ти ще направиш. Да видим кой е по-добрият пилот, брато. No! No! Е! Аз се изпредах. Е, какво направи, батко? Не знам, разбих се с 13 000 дървета. Ще досари тях с хеликоптери, тук нещо се обърках. О, май да приключим с епизод, а? Какво викаш? Да приключим, викам, ако искаш. Добре, ти ни приключи в дърветата, така че... Ох, да, съжалявам. Мале, наградата е много велика. Брат, приятели, това ще е всичко. А, ще пробваме ли още един път, айде? Айде. Айде. Ма давай, че ще се блъсна в тебе. Ай, тук аз не изгърмях. Сега ли? Да. Еми, значи, квит сме. Приятели, ако този епизод ви харесва, не забравяйте да струшите лайк бутона, да се абонирате с двата канала, да видите перспективата на Smiling и да коментирате с вашите идеи, предложения и как се вълнувате покрай историята. Пак напомням, че в тия епизоди ние повече ще влизаме в историята на играта и няма да коментираме толкова много, само там, където е нужно. Аз бях Ники Чено и ще се видим пак в следващия епизод. Чао, чао!